Стара Загора на посещение пристига Дмитрий Володихин, Петър Мулстатули и княз Александър Трубецкой. На 24 и 25 юни те ще посетят паметни места, свързани с събитията от преди 140 години. На 24 юни в 11 часа ще се проведе официална среща с кмета на общината Живко Тодоров и областният управител Гергана Микова. По-късно гостите ще разгледат регионални исторически музеи и копието на Самарското знаме, което се съхранява там като свещен дар от жителите на побратимения руски град Самара. Те ще посетят паметника на свободата на Националния парк музей Шипка, както и местността Орлово гнездо, където са се провели най-драматичните боеве през август 1977 година. 16:30 в посещението в храм паметника Рождество Христово, село Шипка. В криптата на храма него високо преосвещенство Старозагорски митрополит Киприян ще отслужи света литургия в памет на жертвите от руско-турската освободителна война. Гостите ще поднесат венци и цветя. На следващия ден в 11 те ще посетят музея на религиите и ще разгледат изложбата «Знаци на свободата и героизма». Там ще се проведе дискусия, посветена на руско-турската освободителна война с участието на тези руски историци.